Знаете ли колко точно плащате за почистването на вашия обект всяка година? Повечето мениджъри имат груба идея, но малко са видяли реалната сметка. Работна заплати, осигуровки, болнични, текучество, консумативи, надзор. Днес ще ви покажа как бизнеси като вашия намаляват тези разходи с над 60% и го правят с един единствен робот. Представете си типичния ви работен ден. Почистващият персонал закъснява. Някой е в болнични, клиентите виждат неизчистен пот в пиковите часове. Точно когато имиджът ви има най-голямо значение. И не е въпрос на лоши служители. Въпросът е, че ръчното почистване на голяма площ е физически и логистично предизвикателство. Хората се уморяват, роботите не. Това е Kinon C40 и той вече работи в десетки обекти в цяла Европа. Ето какво прави той всеки ден без почивка. Почиства площи до 3000 квадратни метра. Навигира самостоятелно около хора, колички и препятствия. Работи денонощно, дори нощем, когато обектът е празен. Изпраща отчети в реално време, знаете точно кой район е почистен и кога. Интегрира се с вашата система за управление на сградата. Не е нужен оператор, не се разболява, не иска повишение. Подходящ е за хотели, супермаркети, болници, молове, офис гради, логистични центрове, складове, летища, университети, спортни зали и производствени предприятия. Ако имате голяма площ, C40 е създаден за нея. А сега нека да поговорим и с конкретни числа. Средната заплата на хигиенист в България е между 700 и 900 евро на месец. Kinon C40 се изплаща средно за една година. След това е чиста икономия. И не забравяйте, този робот не просто замества хора. Той освобождава вашия персонал за задачи с по-висока стойност. Задачи, които изграждат клиентско преживяване, а не само чист пот. Ако управлявате обект с голяма площ, имате конкретна причина да разгледате това решение днес. Ние от Zara Robotics предлагаме безплатна консултация и демонстрация на живо. Линкът е в описанието. Свържете се с нас и вижте сами. Защото най-скъпото почистване е това, което се прави по стария начин. До скоро!